Здравейте, пичове! Слушайте внимателно, няма да повтарям. Това е японската градинска брадва на Брадли, която аз купих преди известно време в един унес и която беше със тая дръжка, която аз изхвърлих. Просто си дадох сметка, че този инструмент е много красив, много е приятен, но аз лично няма да го ползвам никога. Най-вече ме вбесяваше дръжката, която е направена по този начин. Срезане от край до край дървото, вкаране танга, тук има два нита, никакво лепило и след това тук го пълват с едни летвички, които като почнеш да работиш отиват на кино. Така, днеска я свърших, ето чисто нова дръжка, тя е направена от този български див дрян или кучешки дрян, направена тази дръжка, стана хубава, красива, цяло парче, нитовете, тук вече няма никакви летвички, хлаката е набита много яко, има малко рококото на рококото като украса, има накатка, има всичко, мазане с всички възможни мазила, така че ще я нося в Пловдив, ако някой прецени, че си разпознава любимото му сечиво, аз съм я купил за 140 лева и я давам за 150, не за друго, а само заради псовните по цялата тая дръжка, което ми отне. Иначе острието, нито съм го пипал, както ми го е дал Брадли, той го беше полирал, направил много остро. Дали е двукомпонентно, както пише в литературата, тук има едни много странни гънки по метала, но ще го гледаме на место в Пловдив, живот и здраве. Канията му е същата, мога да мине един шелак да стане по-лъскава, така че това е. Значи, ако не става за сечене, е прекрасно за стената или като дойдат приятели да го вадиш и да кажеш, ти гледай, каква японска градинска брадва, страшно сечиво, космос, дръжка, супер. Това е, пичове. Чао!